Здравейте хора, целта на целият този цирк от инструменти, кабели, адаптери е да ви покажа, може би да ви докажа, че уредите около нас се взаимодействат с нашето енергийно поле, индуктират в нас и електричество, и микровълнови радиовълни. Така че ние ставаме един вид антена и това е един път към бъдещото свързване на интернет през тялото. Може би вече сме пълни с различни графенови, метални и така нататък частици, които ги вдишваме, които ги пием, които ги едем. И затова сме активни доста, затова и бием ток. Този ток около нас се индуктира от различни такива устройства. Значи старите класическите адаптери бяха защитени, някои от тях са трансформаторни, така че няма как да предават дистанционна енергия. По-новите импулсните вече доста облъчват, ако не са екранирани, ако не са качествени. Ако не са по-мощни, защото колкото е по-компактно едно такова устройство, толкова повече облучване около него има. И така, тук три филтури да поставил съм го върху един смартфон. Ето го контакта, който ще използвам. Имам такъв тестер, който показва, че фазата, нулата, заземяването, всичко си е наред, всичко си е коректно свързано. Така че има значение. Примерно, когато имаме кабел с заземяване, тогава няма такава отечка на електричество, което да се облучва наоколо, но когато нямаме такъв адаптер, примерно тези с ето това адаптерче е само с два пина и то доста облъчва, защото няма заземяване. И от новите импулсните. Някои адаптери са доста по-качествени от други. Примерно ето този Philips, го ползвам от години и около него няма такива лъчения, докато от по-нови адаптери има доста облъчване, особено ако вземете нещо реплейсмент, нещо китайско, нещо от магазинчето за левче. Какво? Първо телефона. Напрегнато е полето около него, но погледнете, когато отида, уреда просто откача. Дори да го докосна. Това е електрическото поле. Магнитно поле почти няма, въпреки че има магнитни датчици, сензори, които на някои места е по-силно или по-слабо. Така е интересно, радиовълновото поле как е. Виждате от време на време, не знам дали се вижда подходящ ъгъл. Така, ето, когато натисна бутона, само да го докосна, тъй като той е, възприема биометрични данни, той веднага реагира. Всъщност той вече ме прочете и сега не иска да събужда нещата, но ето сега включихме смартфоната и веднага започва да сканира, да облъчва и така нататък. Добре, телефона го оставя настрани. Той не е толкова интересен. За него ще има отделна тема, всъщност той е много по-интересен от всички други устройства, защото той има различни сензори, които не само могат да ни сканират, но могат да ни облъчват и да контролират наночастиците, които ги има по един и друг начин в нас. Какво да ви покажа? Ето, включвам. Погледнете какво става. Просто излиза извън скалата на показване. Това е един доста облъчващ адаптер. И то в радиовълновата област. Много, много, много голямо. Сега, ако го изключа, когато няма товар, е съвсем леко. Пак има някакви модулации, това са импулсите, които се предават, но когато се включи, това е моята електромагнитна баркалка, трябва да я намеря класически стар адаптер с ето такъв куплунг, който е трансформаторен, а не такъв измислен. И тогава нещата ще бъдат много, много, много по-добре. Така, оставам и това устройство настрани. Така, явам ли съм някаква антена аз на нещо. Така, електричество в нас има. Погледнете какво става. Много сме заредени, тъй като работех тук с различни уреди. Изключително високо електричество има в нас, затова бием ток.
500-600 на нещо е много, много голямо. Обикновено съм го измервал 100, 200, 300, но чак толкова. Трябва си заземяване. Така, този уред е много по-чувствителен, значи мога да включа и GQ-то, но там всъщност това е бутона му за включване. Само ръката ми, когато доближи до това устройство, няма нужда да го пипам, а просто от мене лъчи електричество. Този уред също показва, че има. Ето, дори този, който е много по-низкочувствителен, дори и той отчита, когато доближа, че... Въпреки, че тук има електрически полета, но се усилва много повече, когато го докосна. Така, нататъка продължавам. Тези звуци не знам смущават ли или не. Един хубав, мощен адаптер на Lenovo. Но и той виждаме, че е импулсен и изключително дига много, значи скалата изби рибата. Тук също тук около 700-800, тук над 1000. Така, да видим сега, ако докосна кабела и с другата ръка, значи през мене минава доста електричество. Въпреки, че е нормално това устройство да има електрическо поле. Всички устройства имат електрически полето. Няма как това нещо се екранира. Сега най-важното е да видим дали имаме микровълново поле. Не, няма. Докато тук минава ток и затова това си пилката. Мисля дори да го спра, защото няма смисъл. Така, облъчване няма никакво. Ето класически Lenovo адаптер с кръглия куплен. По-новите, сега ще ви покажа как са. Така, изключвам го този. Винаги избирайте адаптера ви да бъде 3-пинов в контакт с заземяване. 3-пинов, важното е и самия контакт да е 3-пинов, защото понякога, нали, 3-2 може да бъде, или пък пинчето, което е шведско, някой да го е изчупил и да няма страничните тези заземяващи щифтове. Така, този адаптер сега да видим как е. Този адаптер отново Lenovo, малък, но това е Type-C. Type-C, виждате как е. Рекордна мощност 65 Вт. Обикновено са 45 Вт, 25, 35. Малките са много компактни и изключително голямо облъчване има, докато тук това нещо го няма. Да видим сега дали се въобразявам, че го няма. Така, изпука. Не. Радиовълни. Радиовълново облъчване няма. Електрическо, разбира се, че ще има. И минава през тялото това електричество. Когато докосвате лаптопа си, когато е включен към мрежата, тези неща, тези електрически полета са много по-силни и се предават към вас. Затова съветът ми е, работете по-скоро на батерия или ползвате наистина качествени заземени адаптери. Много често се продават реплейсменти, които са китайски, които нямат нищо общо с това. Нищо общо. Стои няколко. Добре, почти до 500 стигна, но са много по-малки показателите, отколкото на менте адаптерчетата. Добре, и този адаптер го махам. Сега. Филипчето. Той самия работи като... Всъщност не, това е ръката ми. Това не е от адаптера, това е от ръката ми. Това, докато го държа, през него се затваря напрежение. Сега намаля, сега ако го докосна, се увеличава. Така, интересни неща стават. Но не се шашкайте от електрическото поле. Доста по-голямо, отколкото на,
на ThinkPad. Много яко. Сега да видим има ли микроволно. Пренебрежимо малко. Има нещо, но... Но то се е по-скоро от телефона, който е наблизо и се излъчва там някакви негови щети. Сега да му сложа... Така. Зареждам. Какво зареждам? Няма... Не. Добре, Филипчето се справи идеално. Оставам го и него настрани. Сега идва ред на този адаптер. Супер китайски, супер лек и изключително фалшив. Който служи за включване на това устройство, което само по себе се излъчва много силни вълни, но това е плазмена колонка. През нея се пуска тракове, музикални. Така. Пускаме. Погледнете какво прави един такъв адаптер под натоварване. В момента той работи в активен режим и когато се доближава на такова полето, още повече се усилва и направо отива да заби. Всъщност заби направо. Над 1000. Изключвам и нещата спират. Сега ще сложа тази плазма малко по-далече, тъй като от самата нея може да на такова разстояние вече не би трябвало да действа. Но отново адаптера изключително много излъчва в радиоволновата област. Той си е на максимум. И електрическото поле също е голямо, когато докосна и отиваме над максимум тук, защото това всичкото от него се отива към мене. Така, изключвам уреда, изключвам плазмата. Всъщност плазмата, нека да ви покажа, че наистина е плазма. Ето лампата. Не знам дали виждате, свети. Яко свети. Държа я в ръце, че си нямам кабели. Това е нормално за плазма. Какви са изводите? Така, изключвам тук. Спирам даже целият кабел през този бутон. И това е единствено ток, който идва от мене. Но когато включа контакта, той е много по-голям. Вижте как мрежата... Аз ви казах, че ние живеем в едни мрежови клетки и около нас токовите се индуцират в нас още по-голям ток. Ето спирам контакта, в който тикат различни токове и от мене индуцираното напрежение е много по-малко. Отново включвам и това нещо назарежда, затова може би бием ток, затова в нас са тези частици нано, които са вкарани. Те са по-слаби от нашето тяло, нашето тяло не се противопоставя, мембраните не излъчват токови защитни полета, за да не могат да влезат, но така са организирани новите наночастици, че те взимат от това околно напрежение, което създава електромагнитни полета, те се зареждат от него. Ето, има в мене. Това е моята енергетика, примерно. Ето, когато включа тук, погледнете какво става. Нека да проверим в радио. В радиоохвата няма нищо. Включено, изключено, все те. Добре, отиваме към изводите. Изводите от това видео са, че около нас правят някакви неща. Може едновременно клетки да работят. Става въпрос клетки на мобилни оператори, други радиовълнови излъчватели, които не знаем какви са, дали са акустични, дали са психотропни, дали са чисто електромагнитни. Сега новите 5G мрежи могат нещо още по-интересно. Те могат да възсекат кой сте, къде сте, какъв е имей кода, примерно, на смартфона и по такъв начин да управляват полето, което излъчват към дадено място. Чрез триангулация ви намират и натам ви насочват някаква енергетика. Дали по-голяма, дали по-малка, дали сте прекалено специален, свободен, нищо не ви облъчват. Мрежата, която имаме около нас, насякъде панелни блокове, къщи, насякъде има ел инсталации. Ако се правите в
къщата е инсталация, винаги е екранирайте с гофрирана тръба, която е метализирана от вътрешната страна. По такъв начин тези полета се екранират и са много по-малки. Иначе, когато не е екранирана мрежата, се получават тези неща. Но когато сте в различни други сгради, блокове, кооперации, там, затворени комплекси, от вашите съседи, от тяхните рутери, от всякъде има електромагнитна енергия. Дали 50-100 херцовата, която има в стените в кабелите, която е много мощна, тъй като там има няколко ампера и 220 волта, 1 ват само има излъчване от антените на рутера, така че там нещата са по-скоро за сканиране, отколкото за индуциране. Може да пробвате да спрете, ако имате такъв уред, изключете главния шалтер на таблото електрическото и ще видите как цялото напрежение, цялото главоболие, мигрена най-вероятно ще ви спаднат в рамките на половин един час, а тези уреди няма да отчитат нищо. Почти съм убеден, че ако спра тока, защото ви погледнете, много ви правя. Включвам, когато е включен, токовете тук, ето това става. Тук пипам този кабел. Ето самия кабел, през който минава ток. Пускам го и намаля. Така че, живеейки в такива антифарадеева клетки, фарадеевата клетка ви защитава отвън, а антифарадеевата клетка прави обратното. Тя ви облъчва и е така направена цялата конструкция на подредбата на L-схемата в Европа, Штатите и така нататък е направена по такъв начин, че да ви обърква цялата енергетика и насякъде да има такива, как да го кажа, ефирни токови, пример. Или вихрови токови, въпреки че вихров ток е съвсем различно нещо. В Англия мрежата наредена по друг начин и там, когато се измерват тези неща, са много по-безопасна област. Има едни германски гигахерц предпазители или бушони, както ги знаете, но предпазител по-важното, които така се поставят в таблото, че те, когато няма консуматор, изрязват цялото напрежение, цялото електричество в вашата антифарадеева клетчица. Ами това е, хора, вече са стъмни и ми предстои да прибира целият този цирк. Надявам се, че ви е бил полезен. Там лайквайте, споделяйте и се надявам да коментирате и тези от вас, които взеха такива уреди или други подобни, могат също да се включат с тяхни експерименти, да кажат дали пък това нещо случайно не е само за София, за даден регион, дали пък електричество някъде по друг начин организирано, тяхната мрежа в къщи, ако е направена с гофриране неща, ако е правилно свързана, правилно за замена, дали няма да има по-различни ситуации от тази, която ви показах. Тези неща за адаптерите важат за където и да сте. Защото това нещо, когато е импулсно, се получават тези радиочастотни модулации, които не знам, може и по някакъв друг начин да се управляват, могат да са свързани и с рутери, и с всякакви други конспирации, с телефони, с наночастици, които има в тялото ни, там може би сте чели за биологичното нанороботи, за микрочастиците, които са 20-30 хиляди пъти по-малки, отколкото дебелината на коса, но дори с микроскоп не могат да бъдат видени, но хората се оперират, правят с тях модерни процесори, видеокарти, 2 нанометра технология, 2 нанометра са изключително малки такива частици, когато попаднат в нас. Чели сте, може би, материалите от Южна Корея, от Япония, където в различните такива акупунктурни сиропчета, които се вкарваха в хората, има доста различни наночастици, които даже и топ учени, официални топ учени, извън военните, извън DARPA, извън секретните лаборатории, не могат да установят какви са и каква роля вършат. Чао, хора!